кой пръв ти честити празника днес? Я да видим, да помисля. Ами всъщност свекърва ми първа ми честити празника днеска. Честити и от мен сега. Честит ден на будителите и на всички, които ни слушат днес, на 1 ноември 2023 година, когато записваме поредния епизод на подкаста на Софтпрес "Книги от хладилника". С Хриси отново сме в нашия много слънчев в момента офис в квартал Хладилника и трябва да ти кажа, че на влизане в сградата ми стана супер мило, защото нашата офис менеджерка на сградата Меги е пуснала "Върви, народе възродени" и поздравява всеки, който влезе. Беше много вдъхновяващо и аз като идвах, и мен ме поздрави, така че специален посткаф и за нея отправяме. Страхотно е, защото просто разменихме няколко думи и тя така е мотивирана днес просто да каже, че всеки може да бъде будител в една или друга степен и е хубаво да си празнуваме празниците. Да, така е. Аз с нея точно това си говорих, че 24 май и 1 ноември са два празника, които усещам някакси по-близо. Дали заради любовта ми към книгите или като цяло просто ги усещам някакси по-близки и по-празнични, наистина. Да. За нашия екип днес е и двоен празник, защото освен Ден на будителите, рожден ден има Виктория Бешлийска. Да, бих изпяла Happy Birthday, но нямам най-добрите гласови данни, така че само ще я поздравим. Да, много е показателно, че е родена точно на днешния ден. Ами, тя съдбата си знае работата. Да, и моя ден започна с нейния пост в блога и подирите на думите в Фейсбук. Беше избрала думата "вест" и разказва всъщност не история, едно обобщение на срещите си през изминалата година и това колко вдъхновяващи са били. 17 града, аз когато четох, това ми направи впечатление, защото някак си ние говорим, когато тя има срещи с читатели, отразяваме и когато имаме възможност, но сега да видя, нали, че за последните месеци е минала през 17 града с такива срещи и ми се стори наистина много. Да, но освен натоварващи, те са и много зареждащи и този текст го казвам не само като натоварване, а по-скоро и като нали, това, което и тя споделя, че всъщност черпи се взаимна енергия, черпи се вдъхновение и в такива ситуации може да кажеш, че хората се събуждат и че са будни. Да, и определено хората имат нужда от подобни събирания. Да. Тя това го казва с един много красив цитат, че хората имали нужда от духовна храна, от лични и общностни възвишения и казва, искат да направят върхове от корените си. Да, това беше много красиво. Много е хубаво. Така че, наша любима Вики, пожелаваме ти да правиш върхове от всичко, до което се докоснеш. Ти го можеш, вярваме. Късметли сме, че работим с такива автори, трябва да ти кажа. Да, работата с български автори е изключително интересно и зареждащо преживяване, защото наистина черпиш енергия и вдъхновение от първоизточника. Да. И този цитат с корените ми напомни за едни други корени криле от най-новия ни български автор на художествена литература. Диди Костадина Костова, автор на романа "Трето царство". Да, която днес празнува първия си 1 ноември като писател. Публикуван автор, така че специални честитки и за нея. Хубаво да е днес, защото ми излезе сутринта, че всъщност днешния ден се прави 100 години от решението да се празнува този празник. Той е предложен от 1922, но в февруари 23 цар Борис III го установява като празник. Вярно, там около 45-та има прекъсване доста време, но въпреки това си е такава кръгла 100 годишнина. Не знаех, че има годишнина. Да, това е много интересно. Да. Диди, която празнува за първи път като автор на 100 годишнината от Деня на будителите, днес е била на среща по повод празника. Чакаме да я чуем след това, за да ни разкаже как е било, но сутринта си призна, че е по-специален ден тази година. Да, пожелаваме още много такива специални дни да има. Да, има, защо вече започнаха да валят
отзивите за Трето царство? Да, за момента наистина има много положителен отзвук. Включително книгата беше избрана за книга на месеца в литературен клуб Люти чушки. Поздрави на всички чушки. Точно през уикенда се състоя обсъждането и Диди беше споделила така малко обратна връзка от читателите и всички бяха очаровани от книгата. И най-вече това, което до момента аз забелязвам като реакция у хората, е, че никой не вярва, че това е дебютен роман. Заради стила на писане и заради мащабите на историята, на труда, който тя е положила. Така че това може само да ни радва. Ако все още не сте прочели Трето царство, горещо ви препоръчваме. Идеалното време е сега. Да, абсолютно. Понеже каза дебют, се сетих за един друг дебют, който имаше годишнина и пак е свързана с единици. 11 години от излизането на Виенски апартамент. От друг вдъхновяващ български автор, Радостина Ангелова. Прекрасен роман. Ако не сте го чели, ето още едно заглавие, което да си запишете. Да, тя беше споделила онзи ден, мисля, тази годишнина и разкошна е книгата. Просто, ако до сега не сте се докосвали до нея, това е добър повод също така да я прочетете. И няма как да не стигнем до най-горещото ни заглавие в момента. Имаме тук в нашия офис една много прекрасна купчинка, много дебели, така внушителни книги, защото вътре се разказва и страхотна история. Да, в офиса пристигнаха първите бройки от Без реклами, автобиографичната книга на Маги Халваджан, нашия таен, вече не таен проект, за който до скоро не можехме да ви разкажем повече, но пък ето сега можем да говорим свободно. Книгата е изключително интересна и проследява пътя на Маги, всъщност още от детството до вече на по-късна етап в телевизията, цялото му кариерно развитие, хората, с които се е срещал, които него са го вдъхновявали, много мотивиращо действа. Той вътре споделя и собствените си принципи, възгледи, съвети, с които да насърчи дали по-млади, дали по-пораснали хора да бъдат по-смели в мечтите си, да бъдат, как да кажа, по-отворени към идеята да опитват, да експериментират, да се пробват, но да не се отказват. Да, страхотна е книгата и ние сме супер щастливи, защото едно от първите интервюта, които даваме ги по повод книгата, е именно за нашия подкаст Книги от хладилника. Записахме го броени секунди преди да започнем записа на останалата част от епизода, така че предлагам сега да го чуем и след това да продължим да си говорим. Здравей, Маги, и честит празник! Мерси, честит празник, да. Здравей от мен! Пускам празниците, няма време за празници. Къде те намираме сега? В офиса съм. Аз съм винаги съм си в офиса. Или на снимачна площадка. Напоследък ти се налага, или поне днес може би ще ти се наложи да ходиш и в друг офис за разписване, чуваме? Да, обадиха се, трябва да отида. Още 200 книги трябва. И му увериха всички, че много бързо щяло да стане. Като знам първите 200, как ми са от винти китката, да подписвам книги. Ама нищо дето, хубав повод сега. Абсолютно. Много хубав повод и се радвам, че се чуваме по толкова хубав повод, на толкова хубав ден. Мислихме си днес, твои близки вече прочетоха ли поне части от книгата? Какви са първите реакции? Някои близки, да. Аз вчера дадах тук на съдружниците ми, на брат ми, на Ани Халваджиан, и тя ми каза, че с нощи ми писа по едно време, че веднага почва да чете. За Кремена е стигнала до средата вече, обаче Кремена не е критерий, защото тя си реве непрекъснато, докато ще тази книга, защото си спомни някакви работи, така че тя е пристрастна. Не е критерий тя
за това какво читателите ще видят в тази книга и ще прочитат. Но това значи ли, че дори тя не е виждала нищо на ръкописа, сега чете за първи път? Ами да, аз имам тая странност. Не знам дали е странност. Тя ми е останала още от времето, като се оправях сам с живота като малък и после като започнах и да снимам, не позволявах на никой да види нищо, докато не е в завършен вид. И това много дразнеше в началото клиентите ми, особено като снимах реклами или клипове. И те искаха сега, някой иска да хвърли едно око, да види какво става, и аз казвах не. Докато аз не преценя, че е готово за гледане, няма никой да гледа нищо. И ми е останало тогава, и то е валидно и за дори близките ми около мен, докато нещо не го приключа и аз да съм казал окей, на достатъчно добро ниво е, за да може да го гледате, да го четете или да го слушате, чак тогава. Страхотно, със сигурност разказваш за много такива случаи в книгата. Ти всъщност си известен с първите неща, които правиш. Кой ти е... Ами, да, много неща си правил в България за първи път или в професията си за първи път. Независимо дали става въпрос за снимане на видео, независимо дали става въпрос за концепция, за предаване за телевизия, така или иначе ти си визионер, който често му се случва да бъде първия в нещо. Така че за кой от тези първи пъти ти беше най-сладко да разкажеш в книгата? За много първи неща. Аз, между другото, тия първи неща винаги те не са били самоцелни. Те са били неща, свързани с характера ми, с любопитството ми. Аз съм ужасно любопитен. Аз може и егоистично да прозвучи, но на мен много бързо ми омръзват нещата и аз непрекъснато искам да направя нещо различно и нещо ново, което да провокира мен самия. Не ми е интересно, като намеря някакъв работещ механизъм и да го експлоатирам до дупка, защото той просто на мен ми омръзва. И аз искам да направя следващото ново и различно нещо, за да провокирам самия себе си. Аз мога да преценя много неща. Още като се почна от сватбите, които на времето снимах по 80-те години и се мине през клиповете, защото аз по ния години, когато започнахме с клиповете, то беше страст към музиката, огромната ми любов към снимането. Пообяснявах, като гледах на БНТ, снимаха такива, аз не мога да ги нареча дори и клипове, националната телевизия, нали, пак говоря за 90-та година, може би, някъде там. Снимаха едни неща, примерно на Ритон, на Васил Найденов, всеки такива работи, които бяха в моите очи изглеждаха от преди 40 години неща. Такива ужасни. И аз си виках, как е възможно? Има MTV на света, съществуват тия хора ли не виждат ли как трябва да правят клипове? И мене такива неща ме провокират страшно много и затова започнах да работя в тази посока, да покажа, че има и друг начин на снимане все пак. И така да то всяко нещо ме провокира мене. Аз съм достатъчно голям шемет, за да се самопровокирам сам с всякакви неща. И оттам сигурно тръгват и тия работи, че не ме е страх да експериментирам и накрая като експериментираш се оказва, че си направил нещо, друг не го е направил, защото другите ги е било страх или се притеснявали, защото експериментът е прекалено голям. Винаги има огромен риск да се провалиш, когато правиш нови неща и експериментираш. Пък мен просто никога не ме е било страх от провал. Това звучи много мотивиращо и може би тук е момента да кажем на нашите слушатели, че точно тази част за видеоклиповете и за тези идеи как са се раждали, за сватбените видеоклипове, това всичко ти го разказваш в книгата, така че и те ще могат да прочетат. Да, и всъщност книгата като всяка наистина добра автобиография, освен че разказва за този човек, тя позволява на всеки да вземе от нея нещо за себе си. Супер мотивиращо действа четенето й. Знам, че ти последните години правиш и подобни семинари и обучения, които показваш на хората как да следват себе си и своя път. Да, аз си мисля, че няма никакъв смисъл, ако си минал някакъв път, постигнал си някакви неща, ако този опит не го споделиш. И затова това също е една от мотивациите ми да вървя напред, защото аз знам, че има нужда от това. Знам, че много хора, които имат желание, но ги е страх, не знаят как, имат нужда да чуят мотивираща история, за да си кажат и аз мога. Щом той се е справил, значи и аз мога да се справя.
И затова и с SoftUni направихме лидер клас, където пък нали, там известни успели българи преподават, правят лекции, хората се записват, учат се. За мен това е много важно, защото всичко е в образованието. Това ли беше и основната цел на книгата, основната мотивация, с която започна да я пишеш? Не, основната мотивация, често казвам, аз не бях готов за тази книга. Влади Априлов ме изнуди. Каза, сега е момента, давай да почваме. Аз просто не исках, наистина смятах, че е рано още да правя такова нещо, но той ме убеди, като ми каза, виж сега ще напишем и после се е случило до тук, пък вика, после ще направим и втори том. Бъди спокоен, така че има време и за това. Абсолютно подкрепяме. Да, абсолютно подкрепяме, трябваше да е двутомник иначе. Всъщност истинската ми мотивация е друга, тя отново е провокацията. Това е нещо, което не съм правил. Да, писал съм много сценарии, да, нали, това е част от работата ми, но писането на книга е съвсем много нещо за мен, съвсем различно. И мен това ме провокира, защото наистина е нещо, което не съм правил, а на мен ми дай предизвикателство. Има ли нещо, което трябва да ме предизвика? Аз съм готов. И другото, което е, че в крайна сметка моята професия е режисурата. Аз съм режисьор, аз съм разказвач, аз обичам да разказвам, без значение каква е формата. Формата може да бъде в картинки, в рисунки, в сторибордове, в кадри, в видеокадри, в снимки, на хартия, на компютър. Въпросът е да се разказват истории. На мен това ми харесва много, затова и работя тази професия. Страхотно. А има ли чужда история, която напоследък много ти е повлияла? Някой, в когото виждаш? Чуждите истории, аз съм чел много биографии. Последната беше на Матю Пери, ако не се лъжи, която изчета, която много ме впечатли заради тая негова откровенност с битката му с зависимостите и ми беше много любопитна и интересна. Но винаги съм дал... Всички биографии са ми интересни. Защото когато видиш личния път на някой, едно е да четеш по вестниците неща за него и по жълтите медии глупостите, нали, това е ясно. Но когато от първа ръка прочетеш неща през какво е минал определен човек, това нещо със сигурност е зареждащо, мотивиращо. Аз самия съм се вдъхновявал от историите на Ричард Брансън, защото аз много го харесвам заради това. Не какъв бизнесмен, защото бизнесмени нали, има много успешни и добри по света, а по-скоро заради това какъв човек е. В начина, в който той ти разказва, ти разбираш, че той е готин човек, добър човек. Аз обичам такива хора. Обичам да успяват добрите хора. Лошите хора също успяват, но техните методи са такива, не ме вдъхновяват. Мен това не ми харесва. За мен ми харесва, когато свестните хора успяват. Ти по някакъв начин, и това може би е част от ключа към всичко, което си успял да направиш, успяваш да привлечеш в екипа си точно такива свестни хора и това си личи винаги. Как намираш съмишленици, с които заедно да горите за една идея и която идея после да превърнете в реалност? Как ги привличаш тези хора? Не знам. Нямам формула за това нещо. Просто си харесвам някой. Виждам начина му на мислене, виждам как работи. Плюс това, не забравяйте се пак, че това са години, в които са се натрупвали тия хора в нашите компании. Плюс това тези, които са от друга кръвна група, които по друг начин работят, които по друг начин разсъждават, които са негативни, които са черногледни. Те не оцеляват много дълго при нас. Имали сме и такива хора. Те просто си напускат в един момент сами, защото те виждат, че това не е тяхната среда. Аз се опитвам по друг начин да се случват нещата. Тук културата фирмената да е различна, да е позитивна, защото пък не мога да правиш предавания телевизионни с негативни мисли в главата. Аз поне не мога. Аз мога да се усмихвам и да се опитам да забавлявам хората, забавлявайки и себе си. Добре, в този смисъл, ако трябва да дадеш един съвет на млади или не толкова млади хора, може и да е обвързан с днешния празник, може и да не, от твоя опит, какво е важно? Едно нещо, което е особено важно, за да постигаш успех и да си щастлив в този живот. За мен най-важното нещо винаги е било едно единствено и то е постоянството.
Той проблема е, че при трудностите хората се отказват много бързо и оттам идват всичките неуспехи, защото ти, когато тръгнеш да правиш нещо, е ясно от самото начало и трябва да си го вкараш в главата, че то ще бъде много трудно. И ако ти тръгнеш с мисълта, че сега това ще ми го правя това нещо и това е така ще се получи, край. То не става просто. Това е дълъг път, трябва страшно много постоянство. И винаги съветвам това. Не се отказвайте, бъдете постоянни, защото по някой път успеха идва и на 10-та година, по някой път идва и на 20-та. Не можеш да очакваш успеха да дойде на първата година или на третия месец и когато той не дойде, ти да се откажеш и да фанеш нещо друго да правиш. Просто то не работи така нещата. Всичко е фокус и най-важното е как да съсредоточиш огромен фокус, огромна енергия в едно нещо много дълго време. Това е постоянство. Ако това можеш да го правиш, няма как да не успееш. Благодарим ти много. Мисля, че е чудесен финал за този разговор. Да. Със сигурност може да говорим още много, но пък много отговори ги има и в книгата. Точно така е. Вътре съм казал всичко, което си мисля по тия въпроси. Между другото и най-хубавото е, че много отговори на тия въпроси излизат от историите, от разказите, от начина по който са се случили куп неща. Така че който има очи да прочете и глава да разбере, ще си извади много изводи. Благодарим, Маги. Успех с книгата. Чао, чао. Чао, чао. Страхотен е този човек. Много мотивиращо ми действа винаги, когато го слушам. Да, на мен това, което ми харесваше, беше когато каза, че добрите хора успяват. Това някакси наистина ми хареса и другото, което ми действа много мотивиращо е, когато обяснява, че човек трябва да е постоянен в това, което иска. Да, за мен винаги е била много тънка границата между постоянството и желанието да правиш непрекъснато нови неща, защото иначе ти доскучава. Аз пък съм обратното. Аз пък точно към постоянството си клоня и си държа тази линия. Да, но той ги съчетава и двете. Докато при него е и двете и може би за това толкова успешно му се получават нещата, в смисъл различни проекти, различни успехи в различни сфери съответно. Да, и много от тях и много лични неща са описани в тази книга. Да. И наистина от чисто сърце казвам, че смятам, че всеки ще намери нещо в нея, което да го докосне и да му говори лично. Аз лично я усетих по-близка, защото това, което се разказва в нея, реално отразява по моите години, моето израстване, защото аз съм човек на телевизията. Да, Вики много ми се смее, че при нас вкъщи първо, че има почти във всяка стая телевизор, той работи винаги. Да, много пъти да е просто фон, но аз имам тази необходимост и това ми е от дете. Да слушам да ми говори нещо от телевизора и си имах като дете такава рутина, която примерно ти си свършваш училище, прибираш се, за да можеш да гледаш някое предаване и четейки. Нека заменим днес тази дума рутина с думата ритуал. Защо аз харесвам думата рутина и не я приемам в негативния план, в който повечето хора харесват. За мен рутина... За мен рутина означава стабилност, сигурност, спокойствие. Точно така, да. Вече се приема и в този и. Да. Но добре, хайде да го кажем, че е ритуал и четейки автобиографичната книга на Маги Халваджиан, всъщност си давам сметка, че предаванията, които аз толкова сериозно бих казала и отдадено следях, всъщност са тези, в които той е работил. И това ми стана много, много носталгично ми стана всъщност в един момент. Защото си спомнях аз някакви неща, които на мен са ми се случвали, докато той е правил тези предавания. Това всъщност е много, много важно, което казваш и не се бях замислила, че историите в тази книга малко или много са част от живота на всеки. Да. Всички тези, аз примерно много харесвам музикални предавания, защото както уточнихме, не ми се отдава толкова добре пеенето.
И някои от музикалните формати, за които той разказваше в книгата, аз особено имаше един, който Стара Академия, аз тогава се спомням, че религиозно го следях. Той беше от първите. Той беше от първите, да. И четейки за него, за работата по него, примерно, нали, спомнях си някакви неща, които са свързани с мен. И някакви такива проблясъци бяха. Така че да, наистина мисля, че всеки може да намери нещо за себе си в книгата, чрез неговата история. Да. И трябва да кажем, че все още слушателите ни имат възможност да направят предварителна поръчка. С 20% отстъпка от сайта на Softpress. Да, а тя излиза официално следващата седмица, вече ще е навсякъде. И утре, т.е. 2 ноември, ние ще обявим къде ще бъде премиерата и официалната премиера на Facebook страницата на Softpress. Утре вечерта ще обявим, така че следете, за да видите и да научите повече. Да, но понеже каза музика и се замислих, вярно, отклонявам се от твоя прилежен списък, но се замислих какво се случи от последния епизод до днес, нещо извън книжния бранш, но пък завладяло изцяло така медийното пространство, беше пускането на билетите за концерта на Ед Ширан. И ти като един музикален фен. Това беше много напрегнато преживяване, бих казала. Но имаш билет, нали? Да не те мисля. Аз като един разумен човек бях делегирала купуването на билетите на по-опитните от мен. Съответно, да, имам. Мога да се похваля. Добре, похвали се с нещо друго. Аз мога да те върна към моя списък и оставайки на музикална вълна. Значи, и ще обвържи с още една моя любима тема. Тръпна в очакване. Както знаете, тук последните няколко дни беше малко есенна ваканция и за учениците и аз се възползвах да пътувам и съответно от пътуването си донесох плоча с коледни песни. Вече влязохме ли в сезона на Коледа според Хрисиландия? Тази сутрин вкъщи ме попитаха дали ще вадя коледната украса. Аз поделих, че температурите навън са единствената причина, поради която това все още ме спира. Не вярвам това да те спира още Надявам дълго. се в следващите 2 седмици поне малко това слънце да се поскрие, за да изкарам коледната украса, защото междувременно пък пише пресове за предстоящите ни коледни книжки. Да. Ще имаме 2 коледни детски коледни книжки, всъщност да уточним първо. Едната е с наистина вълшебни илюстрации на Крис Дън. Мисля, че за нея ви споменахме. Този, който илюстратора на Зайчето Пейсли. И тя наистина е много магична, плюс че пресъздава една вече класика, да. Коледна класика. Една поема, Нощта преди Коледа, която в случая отново е разказана в Рими, но от Любомир Николов, нашия любим преводач на Рими, особено за деца. И в комбинация с прекрасните илюстрации, наистина е страхотен подарък. Това ще бъде луксозно издание с твърди корици, подобно на Зайчето Пейсли. Да. Между другото, към този епизод ще ви сложим един линк към ревюто на Зайчето Пейсли в блога Книжни криле. Много добре се описва какво е тази книга и защо е хубаво да има във всяка детска библиотека. Наред с Нощта преди Коледа имаме още една, по-мъничка, но не по-малко красива и прекрасна като текст. Детска коледна книжка, която в оригинал не е в Рими, но пък за нас я направи в Рими прекрасната Мария Донева. Да, така че може да очаквате коледни неща от нас. Да, тя е в оригинал книгата е на Хелена Кралич, авторката на други наши много обичани детски поредици, която беше и част от гостуването на Словения в Панаира във Франкфурт. Сигурно сте видели постовете, ако ни следите в социалните мрежи. Хелена Кралич беше специално спомената в палатата на Словения като страна гост на тази годишния Франкфуртски панаир.
Да, споменавайки панир, няма как да не отбележим това, че нали, нашия коледен панир също приближава. Остава един месец до тогава. Съответно, както може да предположите, всички издателства работят на пълни обороти и подготвят най-силните си заглавия, за да могат те да излязат. Ако не за панира, то непосредствено преди Коледа да може да зарадвате близките си с тях. Съответно, едно от водещите ни заглавия при нас е романа на Али Хейзелвуд, Шах и мат. Имахме много запитвания, свързани с него, така че ще се опитаме да отговорим на няколко от тях. Първото беше кога книгата ще бъде готова, кога ще бъде налична за поръчка. Световната премиера на книгата е 7 ноември. Най-вероятно нашата ще излезе малко след това. Тоест до края на ноември ще се постараем книгата да бъде вече по книжарниците. Надяваме се и по-рано. Надяваме се и по-рано. Тук зависим просто от работата и на печатниците. Както и казахме, е доста натоварен период. Другия въпрос беше свързан с корицата на книгата. Корицата на книгата е наша. Не сме запазили оригиналната, но пък ви гарантираме, че ще сте също толкова очаровани от нея, тъй като е дело на нашата любима авторка и илюстраторка Цвети Петрова. Вероятно вече сте запознати с нейните илюстрации. Освен това, нейна е корицата и на на книгата на Иви Дънмор "Да се влюбиш в Херцог". И Цвети беше така добра да ни нарисува сега една такава хубава корица за нашия любим шах. Да, ако Цвети не ви говори нищо, със сигурност Клементайн Петрова ви говори нещо. Да, може да я потърсите в Инстаграм да разгледате нейните неща, така че да. Много сме щастливи, че тя се захвана точно с смисъл, че прие да направи точно тази корица. Тъй като книгата е много, много младежка и вярваме, че таланта на Цвети много добре пасва на темата, на книгата, на аудиторията, както искате го приемайте. Абсолютно. Така че да, за шаха мисля, че това бяха най-често задаваните въпроси. От другите често задавани въпроси, които получаваме в Инстаграм, имахме въпроси свързани с това кога ще излиза Happy Place от Емили Хенри. Работим по въпроса и правим всичко възможно тази книга да излезе за панаира. Тъй като и двете с Хриси сме оптимисти, ние сме абсолютно намерени, че да, тя ще излезе. Надяваме се да сме прави, защото не сме сключили облог в офиса, но има известно разделение в това доколко е възможно и доколко не. Да, все пак сме оптимисти и мислим, че ще се справим, стискаме си палци, но ако случайно не успеем за панаира, оставяме си една вратичка, че може би малко след него. Така или иначе се стараем възможно по-скоро да бъде готова. И какви други въпроси имахме? В твоето списък, че мисля, че го изчерпахме. Да. Тук се зачертавам си ги едно по едно. И си рисува кутийки, трябва да кажа. Това не са кутийки, това са гръбчета на книжки. Това може да го направи само Хрисиландия. Добре, може да ви направим една снимка на тези гръбчета на книжки и да решите вие дали са кутийки, но да, приличат наистина на гръбчета на книжки. Да. Скоро мисля, че ще се наложи и вие да си преподредите гръбчетата на книжки в домашните библиотеки, за да освободите място за коледни четива или поне за четива купени от коледния панаир. Нали знаеш, че купуването на книги и четенето на книги са две съвсем различни неща. Да, просто казвам за реденето в библиотеката, защото е хубаво да си гледаш. Ама той намирането на място в библиотека също е... Тема табу. Тема табу, да. Добре казано. Добре, това може да е една добра тема за нашия следващ епизод. Как да намерим място в библиотеката? Не, табутата в книгоиздаването. Не, защото ако е как да намерим място в библиотеката, аз съм отворена, някой да ми изнесе семинар. Да, ако вие знаете как да намерим повече място в библиотеката, отворени сме от към идеи. Коментар. Ако има тема табу, която пък искате да обсъдим, също сме отворени от към идеи. Да, благодарим ви, че отново бяхте с нас и ни слушахте. Епизодите ни излизат винаги в сряда, не винаги в точен час, но пък през 2 седмици. Така че ни очаквайте след още 2 седмици. Да, до скоро! И весел празник!